големите открития в науките за природата, на открития в науките за човека, голяма така революция на мисленето, друго от психологията. Съм ви сложил няколко основни имена, които трябва да се знаят. Какво става в науката? Фройд е един проблем в тежко село, това в Унгарската империя, който сигурно мечтата му била, тъй като бил отличен в училище, да стане титулок, защото му го интересува и клетките, и организмите, много били интересни. Обаче по това време, както в Унгарската империя, това не забранявало евреи да се занимават с наука, освен медицина. И поради тази причина той е записал медицина и става доктор. Идеята е, че християнинът не трябва да си само представи в Библията. И това е идеята, че си правят доктор и това е проблемът на медицина. И той се учейки медицина, започва да се интересува от психиатрия, по-специално от една област за психиатрията, неврозите. Защото неврозите са психични отклонения, които по това време се смятало, че произлизат от някакъв стрес, някакъв шок, който ги е причинил, да речем, някакъв човек е преживял пожар или нещо такова, някакъв стресираща ситуация или го хапал ключа като малък и той там спада от неврозите. Тъй като неврозите са били изключително разпространени през 19 век, особено в истериите. Нали, това е било едно така поприще и той въобще самият, който се интересува от интересни работи. Той се записва като ученик, като асистент на един френски психиатър Шарко, който като самият ученик на Месмер. Те са разработили един експериментален начин за лекуване на невротичните симптоми чрез хипноза. Те са хипнотизатори, хипнотизирали пациентите, получават им проблем с хипноза, че не трябва да приобщават буйства или истерия или пък припадки. И те почнали да се държат по-малко като нормално хора, но и известно време Фройд практикува хипноза под ръководството на Шарко, който е разработил тази система. Това е било по това време много така хуманна система, човеколюбива, защото тогава невротиците, както виските останали хора с психични заболявания, са ги лекували по метода Пиронов черепа. Понеже като много буйства, пробиваме му мозъка и той просто става полуидиот и престава да буйства. И така хем родините ще си го гледат, хем просто на себе си. Представете си, примерно, някакви дете, дето го капа от куче или предизвява някакви пожари или нещо такова, по този начин да се разправят с него. Нали, другият вариант е да го затворят до края на живота му в дом. И да не може да излезе като в полето куковиче гнездо. И нали, третия вариант, който се е по-скоро съвременност действа, е да те направят зависим от медикаменти, т.е. различни лекарства, които са не могат да бъдат нормални без тях, стават зависими от лекарства. Системата, която нали, Фройд се опитва да наложи за лечение на хора, които са придобити психични проблеми, т.е. с невроз, е такава, че те не могат да бъдат самостоятелни, след като е проведено лечението. Затова той е бил разочарован от метода на Шарко, тъй като се оказва, че тези пациенти, които се лекуват с хипноза, стават зависими от хипнозите в момента, в който е хипнотизатор. И в момента, в който престане някой да ги хипнотизира, те отново се мислят към стария хипнотизатор. Просто да ги падат, да ги предвистват или така нататък. Освен това, наблюденията на Фройд така показват, че всъщност много хора страдат от някакви невротични симптоми.
Това ми е, нали, тебе ти са известни, както си като едно, има клаустрофобия да оценя страна. Те си пространства, нали, страна някакви животни, клаустрофобията, паяци. Тоест, някакъв смисъл, всеки има някакъв предразположение към определен вид неврози, някакъв вид страхи неврози и така нататък. И оттам, нали, Фройд казва, че всъщност разликата между здравия и болния човек е много тънка и не може да се види къде почва и къде свърши. И той дава като критерий кой е здрав човек, по това дали човек може самостоятелно да взема решение и самостоятелно да се справя с тях и да не е зависим от някакви чужди решения. И самия Фройд смята, че той предполага, че невротичните симптоми винаги са причинени от някакъв стрес, който пациентът е забравил, защото той се случи да рече много рано тези. И той трябва да му помогне да си спомни света, защото Фройд си е представил, че той е поусъл, ако пациентът осъзнае от какво всъщност се е причинил неговото поведение, при особо е страх от толкова такова. Той ще преодолее всъщност и самата си невроза и симптомите, които идват. Това се отправи от не е съвсем така, но той така си го е мисли. Те е разумът, че ти мога да осъзнаването, ще ти помня да преодолее тези неща. И той това разработва този метод, така наречения психоанализ от него. Т.е. той да разпитва пациентите, за да стигне до някакви спомени от детството. Това се задълбочава, защото той стига в извода, че стига, ако човек е преживял нещо толкова стресиращо, той по някакъв начин се изтревява в сънищата му и започва да изследва човешките сънища. И там всъщност се разработва цялата теория на Фройд, която той така е споделял на Виенското кафе пред Виенската опера. Там има един кръг от интелектуални поети писатели, всеки е чел нещо свое. Това се разбира самия Фройд да пише все по-интересни работи и да се занимава с интересни въпроси, за да прави впечатление на другия. Там се да се децидира за което. Значи, това, което всъщност се установява Фройд е първо, че човекът е природно същество и той не се отличава много от всички останали животни по зайници. Тоест, че ние в тялото си като поведение имаме едно животинско ниво, което основното е фундаменталното и това, което се е надградило над него така наречения сбърхас, културата. И всъщност едно малко нещо, тук е нашето самосъзнание, всичкото останало е то, т.е. това е нашето подсъзнание или несъзнаване. И нали, Фройд установява, че основният психически живот на човека е всъщност неосъзнание, т.е. се намира подсъзнание. Става в подсъзнанието, но азът е като върха на айсберга. Това, което осъзнаваме, е страшно малко, това, което се случва в нашата психика. И сега той вижда в неврозата един такъв конфликт, че това, което културата и възпитанието ни налага като правилно, влиза в противоречие с това, което нашите биологични наклони или психични наклони по-скоро, т.е. искат от нас. Нали? Например, ние може да имаме инстинкт, примерно, нали, там, особено много го занимава, поне има два основни наклона на страници, поведение на терапевта, единият е егоистичен, той е за храната и така нататък. Да не умреме, а другият е излиза извън егоизма и той е социалния наклон, който се дължи за разрушаването на жителите. Обаче културата репресира особено много този специално дори корианската култура, сексуалния наклон, защото там се срами да се вечен, само да желаеш някакви мислите си, нали така, това цялата буржуазна култура на 19 века. Фройд е разпитан и оттам поред него произлизат много конфликти от това, което целият на културата ти налага като правилно и почтено и приемливо и това, което твоите биологични инстинкти изискват от тебе. Сега неговият ученик Хюм го критикува много за тази му представа, защото има пък израснал на село и той по
Азията, която е изтрала християнско възпитание на тези конфликти, е просто всъщност семените в голяма степен са и си следват на Бога. Така, значи това е единият конфликт, който, поради който се пораждат неврози, според Фройд, между културата и нашите инстинкти, така да се кажа, биологични. Другият конфликт е между, той нарича принципа на удоволствието или принципът на желанието, става по-късно в по-късните му произведения. Преди че във всяка книга той е някакъв съвсем нова тема. Това не си отича предишната, така че трудно да се каже, нали, какво е Фройд, аз предпочитам този смисъл най-късната му неща да обяснявам, защото той самия е стигнал, нали, до извода, че те трябва да се правят. Така че принципът на желанието, това какво искаме ние да бъде, се сблъсне с принципа на реалността. Така, значи, това е не едно за обяснение. Човек иска ние неща, но те реално трябва да са други и там той се чувства нещо дискомфорт. Това, че не става това, което той желани и трябва да прави някакви работи, да го се не съм приятно. И това може да причини неврози, нали? Този блъсък между принципа на желанието и принципа на реалността, които не се припокриват. Разбира се, много рядко се случва да се случи това, което не сте желаем. Не се случва точно това, което не искате. Така. И сега тази свръхнасени култура според е свързал сега това с родителския авторитет. Според него детето още е бебе, е влюбен в своите родители, първоначално в майка си, която това му дължина се откъсва, защото не бъде забрал в отровата, защото тя му дава и храна и всичко, нали, любов. След това вече като почне да се осъзнава, неговите родители са на най-близките хора, с които то общува. Той е демо, който сега не е в геномът, в самият вид, това всички бозайници. Ти родители да обучава децата си в някаква възраст. Даже и кота, като подели деца на 8 ядрени животни преди 6 месеца от майка му, там може да умее да стъпи. Може да се третира децата. Така че, всъщност, нали, детето се оказва много зависимо от родителския авторитет, но то според Фройд в един момент, когато съзрява сексуално, почне да влиза в пубертета, то трябва да влезе в един всъщност, за да стане самостоятелен човек, трябва да влезе в един бунт срещу родителския авторитет. И според Фройд, човек, който не се е разбунтувал срещу родителския авторитет и не го е преодолял, не може да стане самостоятелна личност. Той изпада в регресията, т.е. се бъде като дете, без да е детенец. Зависимо от някакви хора, е толкова приема може да тълкува държавата, като своя родител или правителството, или трябва да се едно на гръжка земя. Или пък в някои психически отклонения, както беше в филма Психология на Хичкок, до толкова може да му липсва родителя, че той само да може да иска да прегрупира своя родител в себе си. Там ставаше дума за един влюбен от майка си тип, момент, който след като майка му беше умряла, тя много се тече за това, което е промозила всичките му опити да има някакви плячки и така нататък и гълзва и ги мразя, заплащвам, че ще ги убие, не му те гаджета, после майка му умира и той не може да преживее неговата загуба и той въплащава майка си, така да се каже, в себе си, т.е. той си представя, че е жива и той ту майка си ту себе си. И другото е себе си сваля някакви жени, а после като през нощта се превърне в майка си, защото ги убива. Да, това е отлето сюжета на филма. Жалко, че ако не сте го гледали, че ми разказвам интересно. Разбира се. По същия начин Фройд казва, че нали, съответно мъжът към жената, знаме към мъжът, пренася майка си или баща си, докато от нея се зрява психически.
Аз ти мъжи, който не се е откъснал от родителския авторитет, т.е. авторитета на майка си, обсещащи към майка си, той безсъзнателно ще търси такава жена, която прилича на майка. И за това всъщност един зрял човек, психически здрав, е този, който си избрал жена, която не прилича на майка. И обратно за жената по същия начин търси мъж, който прилича на баща, и той е такъв синдром, примерно с фрагмента на Електра, с жени, които се събират само с по-възрастни мъже на възрастта на баща им и всеки. Всъщност за Фройд, нали, това е, нали, единственият начин човек да е здрав, но това е много труден и той е много скептичен, че е много хора много да постигнат. Ти да си самостоятелен, да стане самостоятелна личност, самостоятелен индивид и вече да не си зависим от родителите си, някак си да възприемаш, че реалността не отговаря на желанията ти и някак си да успееш пък тук да промениш този конфликт между култура и биологични инстинкти. И според него това се става в така наречения процес на сублимация, което ще приключим. Това е с прихората на изкуството. Когато ти всъщност, или чрез въображението, тези неща, които са ти забранени от културата, ти като ги пресъздадеш в лично изкуство, което приема и тази за хората, приема да речем, правиш хората в и там може ти си да спират инстинкти да убиваш някого, там можеш да е криминале, можеш да представиш всякакви убийства, т.е. да се убиваш от тези инстинкти и това вместо да ти носи някакви негативи да те пратят от затвора, вместо това да станеш популярен и да си там на захар. Така, и сега, значи, те понеже върват твърде много по едно и също време, след като ще се спъна лакан, че звучи по-близо време също време. Значи групата на сюрреалистите също ще помоля някой за следващия път, тъй като са този въпрос, лакан въпрос за другия ще бъл. Един от най-важните така в лекциите, там една малко нещо, което има и стена лекция. Тук е една глава от автобиографията на Илон. Значи този, как го напише Андре Бретон, френски психиатър, млад, той току-що завършил студент, който участва в Първата световна война, като психиатър, който лекува неврозите, които са причинени от стреса по време на войната, т.е. някакво взрива в войната и т.е. после се забърква, за да лекува и така. И понеже започва да прилага методите на Фройд с голям успех, той много се запалва по него и също време той се преживява и като писател, като поет, като мислител и формира една група после след войната, първо която е протеста срещу цялата така национална държава срещу Франция. Не? Когато Франция печели войната, те се събират и викат да живеят Германия. И която започва да решава, че тези теории на Фройд ще ги превърнат в практика, в една такава, така наречена сюрреалистична революция, която е революция на човека, антропологическа революция, т.е. че човека ще се промени, че ще стане тази самостоятелна така устойчива личност, която не се повърка на всяка крачка и не е постоянно от невроза и в зависимост от някой по-висшестоящ от него, който изпълнява ролята за него в малки представи. И те започват да практикуват това нещо експериментално. Правят едни експериментални групи, за съвместно изпадат в хипноза едно. Тук ще ви дам едни албуми на Радоза, за какво става дума. И да се освобождават съзнанието, т.е. те да започнат да творим това, което им идва вътре от подсъзнанието и свободно без нищо да ги ограничава. Каквото ти беше? И такава една от най-известните жени художнички. И така, и към тази група всъщност, значи всъщност се основна идеология на сюрреалистите, нали, там за преди, което и самата дума.
Защото две бредо твърди, че има, той е всъщност взето от един по-стар поет на бъдките съвмени читатели. Гион Макмилинер. Самата дума е негов разказ. Това е свръхреалността все. Значи свръхреален. Че в този конфликт между желанието и реалността, човекът много се стреми чрез изкуството, сублимацията с изкуството и чрез въобще специално полагаш усилия в тази посока, може да достигнеш до такива точки, на които желанието и реалността съвпадат. Това са всъщност сюрреалните точки. Свръхреалността, която ти си в, както казва, нали, френски поет, в съответствие там на време за съответствие. Т.е. ти се получаваш на една вълна, така да се каже, с реалността. В съответствие и преди някакъв смисъл тази реалност, т.е. тази ситуация е станала такава заради тема, че трябва да кажа твоите желания. Преди страна пък ти си се настроил, т.е. едно двустранно, както е казал Левски, времето една за на времето. Това е тази сюрреална точка. И сега от тази група всъщност, преди на този Жако Лакан, това е част от първите модификации с описанието на сюрреалистичната революция, после Минотавър, който е психиатър. И той всъщност доразвива Фройд, като нали, неговите открития са първо за това, как се казва, периода на огледалото, значи той започва да се занимава с първата една година на човешкия живот, т.е. с най-малките деца, как се формира тяхната личност, защото въпросът за личността, нали, в психоанализата става водещ, т.е. човек, ако е личност, ако е самостоятелен, ако сам си зависи от себе си, сам си взима решенията, не е зависи от някакви други, т.е. здрав е, от гледна точка на това личността е важна. И тъй като при Лакан установява, че личността на човека се формира, т.е. задава тръба, която ги повози най-вече в първата година от израстването. Защото тогава човек за първи път се разпознава като аз, като нещо самостоятелно, е различно от неговите отрекарства в среда. И това е този така наречен период на огледало. Той настъпва някъде около 10 месечна възраст на бебето, когато той започва да разпознава собственият си образ в огледалото, за това да кажа. Да се разпознава, че това е то. Не е някакъв друг. И това дава, всъщност, нали, това, че детето е разпознало вече всичките като отделни личности и това вече може да бъде самостоятелна личност. И според Лакан, нали, този период на огледалото е ключов изобщо за живота. Нека сега това има едни теории за езика, които също за гърдодяли много на по-нататъчната антропология и теории за културата, според която нали, той се връща към Аристотел, където език и мисълта е едно и също, и когато Лакан това е същото, и че ние нищо не може да изразяваме без език и че в някакъв смисъл езика е фундаментално нещо заложено на човека. Аз няма да ви занимавам с тази част от неговите теории. Основно с тази, която е свързана с човешката личност, е това е въпросът за другия, специално следващия е част, като света на него, сега само ще специфицирам за какво става това. Така. Значи, нали, това е основата на това, което ви казах за Фройд, с нали, че човек става самостоятелен и независим, когато се откъсне с родителския авторитет, т.е. когато престане да търси навсякъде в света от себе си майка си баща си и реши, че може сам, така че той самия да бъде майка и баща, да бъде независим, да види да има собствени решения, да не прехвърля отговорността на някой друг. Значи това е Лакан го въпроса за другия го обяснява последния начин за гората. Когато ние, примерно, се събираме с някакви хора, да общуваме с някакви с наши приятели, с нашия си пух или съпруга, гача или там каквото и да било. Има два вида, когато на взаимоотношения между тях. Единият е, когато ние ги възприемаме като същите като нас. Това е незрялото, така да се казва, нездраво отношение, което води до деградация на личността.
което е там, защото те не са първо, че не са същите от нас. Ние ще имаме проблеми за приключение на радио, които сме за едно европейски, защото ще се видим, че се разминава някъде с този човек. И второ, ние третирате ги като същите като нас, всъщност, или същите като майка ми и баща ми, ние всъщност продължаваме да сме зависими от първо от егото си, т.е. от егоизма си, което нали, в късния Фройд той вече представя да го нарича егоизъм, но го нарича танатос, т.е. това е нали, смъртта на Тревоградски, т.е. той дава едно отъждествяване на егоизма с саморазрушение. Фройд се нали, другата сила е егоизма, това е желанието. Това са двете големи сили, т.е. се връща съвсем към плата. Не само от това дали неща. Но и според Лакан, всъщност, когато ние общуваме пък с различния човек, като с различен от нас, имаме предвид през цялото време, че е различен, ние се формираме като личност, нали, ако го възприемаме, че той е различен, но е също толкова ценен, колкото и аз съм. И той е ценен толкова с неговото различие, защото по този начин той ми е обогатява, той ми дава неща, които аз ги нямам. Той ми допълва там, където аз нали, съм непълен. Моята музика, нали, която ми липсва. И другото нещо е, че ти си осъзнаваш собствените качества като ценни, когато ти се поставиш към някой, който ги няма. И съответно тъп, собствените си недостатъци ги осъзнаваш като недостатъци, когато се поставиш с човек, който няма тези недостатъци или по-добре от тебе. Нали? Този тип качество. Т.е. човек започва да се осъзнава и да се развива като личност, едва когато той със тази настройка общува с другите, че те са различни. И когато това му е интересно, когато това е нещото, което той цени, когато той цени именно различието. Дали, това е класическия пример на Дон Кихот и Санчо Панса. Това общуване с другия и какви комбинации, какви се получават точно от хора съвсем различни, които са приятели. Взаимодопълване. И това е ключов въпрос за Лакан, защото първото нещо е, че здравето на човека зависи от неговата личност, колкото по-голяма личност и толкова по-здрав си. Това е нали, неговата теза общо взето. А ти не можеш да бъдеш личност, ако не общуваш с другите като различни от тебе. И колкото повече хора общуваш, колкото по-различни са те един от друг, толкова повече ти се обогатява от съществото личност. Така че самата комуникация вече усъвършенства личността и здравето на човека от най-голяма точка. Сега, значи тук е Юнг. А Юнг, неговата теория е много интересна. Той често обвинява като фатализъм за нея. Макар че тя е всъщност много неща са приети в психологията вече като класика, нали? Специално за повърхни. Но основното нещо е, че нали, което Юнг по съвсем друг начин поставя психиатрията, е, че това тук подсъзнание, не съзнаваното, не е индивидуално. То е общо на всички хора. Нали, като колективната душа, там от нея ще ориентира. Тоест, нашата индивидуалност е само съзнанието ни, само лазани, а другото всъщност е едно подсъзнание на общността. Това е колективното, не е съзнаваното. И това, което ние сънюваме, то всъщност не идва само от нас, а идва от всичките останали хора, които по някакъв начин сме свързани. Ние в сънищата сме се срезаваме както и в живота, само че не ни мешава, както да се виждате. Поради тази причина в сънищата, в митовете и така нататък се появяват едни всички мотиви, които се наричават типи, които са вродени според. Т.е. едни и същи образи, да речем, дракона, мъдрия старец, Господ, душата и така нататък. Това са все образи, които са срещат във всички религии, навсякъде ги има като изображения по сходен начин, изображения, независимо от тези култури на контактуват на Бога, например, Бога на Бога, там е дяло, който е религия от тази червени. Но това, което освен това е един разсъждава за архетипите, че те са едно съсредоточени тези образи, тези символни образи, са едно съсредоточени на
колективна психическа енергия, която е съвсем реална според него. Тоест, тези архетипове според него могат дори да убиват. Както се случва в време на разни американски магии и други. И освен това, нали, той каза, както мисълта е психически обект, нали, обаче ми е невидима, обаче е реална, нали, никой не може да отрече, че има мисъл, че съществува такова нещо. Сега и тези колективни образи, тези архетипове също са реални. От там нататък той си променя подхода към лекуване на болни. Това също е много интересно. Писали тук има биографията си. На психично болни, такива, които са съвсем некомуникативни, той се оказва, че с неговия метод вече може да комуникира тях и да ги лекува, защото че смятат, че те говорят безмислици. А пък Юнг прилага подхода, той решава, че в някакъв смисъл да една пациентка имаше, която се мислила за годинята. Не, в някакъв смисъл архетипа на годинята се е вселил в нейната психика. Този колективен архетип и той трябва да общува с нея, като изразява своето доверие към нейната версия. Като и вярва, че тя е годинята, не се общува с някакъв смисъл. И тогава се оказва, че пациентът, която иначе е затворена и такова, се отпуска, почва да му разказва разни работи и се оказва всъщност, че нейната логика всъщност изобщо не е толкова нелогична, толкова изглежда. И следствие на това, това е една от пациентите, които се остава и излекува, нали, да я върне към нормално поведение. Ама как ще става да го застреля? Не е лесно да се чуя. Така, значи сега, освен това, нали, базовото нещо на Юнг, там психичното здраве зависи от цялостната личност. Поред него човек е създаден така, че той има в себе си доброто и злото и тъмното и светлото и всички тези потенциални възможности той да ги реализира, а в повечето случаи хората реализират и само част от потенциалните си възможности, другите остават нереализирани от нея. И понеже психиката така устроена, че те да иска от теб да си цялостен, постоянно подсъзнателно ти избива обратната крайност на това, което правиш. Тъй, например, ако си много подреден и организиран, постоянно ще ти избива на недисциплинирано си на хаос подсъзнателно, за да има баланс, за да има цялост. Също така, той изследва климакса, така наречена психическа възраст. Юнг каза, че често се случва да речем хора, които са били страшно подредени за 40 години, след 40 станат адски разхвърлени. Които са били адски точни като 40, след 40 станат абсолютно разценени на точни. Защото просто са прекалили с едното и другото си иска компенсация. И нали, то още след го разглежда това като Доктор Джекил и Мистър Хайд, знаете ли, Доктор Джекил и Мистър Хайд, това е една история, където един доктор иска да бъде само добър, да се изчисти злото от себе си и да направи някакъв препарат, с който той в практиката си през деня да бъде един просто съвършеният човек, добър, любезен, професионалист, всички направи какво си, а всичките си лоши качества да ги изкара в една друга личност, която е терористен болстан. Ето това е раздвоението на чувството, шизофренията, която така наречена, толкова характерна за съвременното общество, описал Стивън Сън по този начин. Нали, резултатът от този експеримент беше, че всъщност този мистър Хайд накрая обсеби изцяло доктор Джеки и той става основната изцяло. Така. Значи това са екстровертния и интровертния характер. Това е класическа теория на психологията, на всяка да е основни ценности. Това е приятел цялата на психологията, в момента, като е един от принципите на Юнг. Значи екстровертния характер е човек, който в дневното си поведение е такъв, отворен, открит, интересува се, ентусиаст. Нататък е интровертния, обратно мрачен, затворен вътре в себе си. Той рядко говори да е мрачен, повече мисли, по-малко говори, по-малко действа. Изпада често депресии, докато интровертния е постоянно така натъсан, надъхан. Обаче изследването на този тип
два типа, нали, хора, от на Юнг показва, че всъщност интровертът през нощта сънува, че е екстроверт, т.е. той се сънува примерно като някакъв герой, приключенец, авантюрист, не знам какво си. Пък екстровертите сънува, че са интроверти, т.е. те сънуват някакви мрачни замъци, те са там някакви свещеници, някакви инквизитори и така. И това най-долу се повтаря. И оттам всъщност нали, Юнг стига до извода, че за да е здрав, психически човек, той трябва да обедини в себе си тези две страни, мрачната и тъмната, които и няма да в китайската, дълъизма там, в китайската философия, където нали, тялото се обединени в едно, и тогава нашия стане цялостна личност. Тогава няма да има с тези разкъсвания, че всъщност подсъзнанието ти въздейства срещу съзнанието ти. Мъжкът на това, което правиш, пък съзнанието да съзнанието и това е нали, общо взето принос на Юнг в психиатрията. И сега тук стигаме до Масло, който като ги така стъпвайки на цялото това развитие на психиатрията към този момент, не само на психоанализата, но и бихевиоризма, което е една сема безумна теория, която нали, по чисто външни критерии се за психиката на човека и в повечето случаи чрез изследвания на мишки сме се съдили човешка психика. Нали, което гледна точка на нас, ще срещат на мислене, да е малко странно. Но все пак не сме мишки. И той всъщност първо спорва Фройд по линията, че човекът е толкова, има някаква лоша природа, която е толкова силна, че пречи нали, създава себе някакви конфликти. Всъщност, според Масло, природата на човека е нещо естествено, т.е. това е нещо добро само по себе си, не е нещо, което води до нещо лошо. И големият проблем при нас е всъщност, че природата ни закърнява според Масло. Инстинктите на човека закърняват и това води до големи психически увреждания. Природните инстинкти. А не както Фройд смята, че природните инстинкти са прекалено сигурни там и и най-вече той стъпва на тази идея на от една страна на Юнг за цялостната личност. Т.е. той започва да изследва за първи път здравата личност. Досега всички се занимавали само с болни, всичките психиатри. Масло казва, че за да може да знаем кой е болен, не трябва да има някакви критерии за здраве, трябва да се здравия човек, здравия да бъде истина. И той започва едни изследвания, такива пионерски, на психически здравите хора, доколко те представляват. И нали, здравите хора, естествено, са цялостна личност, нали, той този смисъл стъпва на Юнг. И стъпва на една типа идея на Лакан, т.е. един проблем, който Лакан поставя с човешката мотивация. Нали, Лакан казва така, изследвайки самоубийствата, стига до извода, че хора, които всъщност са постигнали всичко, което са се мечтали, много често се самоубиват. Защото губят мотивация за живота, вече нищо не е интересно, защото става скучно, безинтересно, тя няма за какво да живее. Така, защото всичко са постигнали, което са се мечтали. И затова Жадия Лакан казва, че човек трябва да мечтае и да се стреми само към неща, които са практически непостижими. Тогава той няма да загуби мотивацията си да живее. Само че това е малко абсурдно, защото хем знае, че това не може да стане, хем да се премисля на него. Това е на Лакан. Другото, Масло го дава по един друг начин. Според него това трябва да говоря специално, защото е доста сложно с пирамидата на ценностите. Човек има идеи потребности. Може би само да обърнете внимание, защото това е така, където важно. И нас едните неща не обръщат да не тя, защото те са. Видях питането в самата книга ми си видях много такива. Напълно да говоря, тях става много близко. Ами значи, всъщност психическото здраве според Масло на човека се уврежда, когато той стане маняк. Когато стане фанатик, обсебен в някаква тема. Това става, когато някакви негови фундаментални, т.е. нужни изобщо за съществуването на психически потребности не са задоволени.
Например, ако не е задоволен най-долната според неговата пирамида потребност от подслон, храна и така нататък, той цял живот ще е обсебен от идеята да има покрив над главата си, да има храна да яде и нищо друго няма да го интересува. От тази негова обсебеност и тази идея всъщност нарушава неговото психическо здраве, защото човек е роден с някакъв невероятен потенциал, дето не го изследва още как може да се реализираме. А така ти си роб само на една фикс идея. Фикс идеята за подслон и храна, защото си е липсва. Ако си задоволил подслона и храната, човек минава на следващата потребност. Потребността от общност, т.е. ти да си да се чувстваш част от някакво общност, племе, семейство, фамилия, народ и така нататък. Има и още една така потребност от признание. Значи като имаш общност, почва да те интересува, че не само, че имаш, ами ти търсиш хората да уважават, да ти признават качествата и така нататък. Ако и това си го постигнал, тогава идва потребността от любов. Нали, ти искаш не само вече да те уважават, ами някой да те обича, той да може да добре за теб, защото ти да обичаш някакви цял живот. И накрая вече, като сме постигнали всичките тези потребности, става да стигаме до състоянието на психическо здраве. Този, който го няма общност, той ще е обсебен от идеята да има общност, да не е сам. Този, който няма признание, ще е обсебен от идеята някой да го признава и да получи обществено признание. Този, който няма любов, ще е обсебен от младия фактор на тото, където за любовта и ще търси любовта. Стигнали си всичките тези неща, става вече така наречената здрава или самоактуализираща се личност. Значи, защо трябва да е самоактуализираща се личността? Защото всъщност, нали, от тук мотивацията, това, което връзка, което ви казах с самоубийството на Лакан, когато човек е постигнал тези основни потребности, той може често да изпадне в демотивация да живее. Тоест той трябва да може вече по собствен начин да се самоактуализира с себе си, постоянно да си поставя някакви нови задачи, някакви нереализирани потенциали от себе си да реализира, като ги сменя, когато нещо му стане вече да достигнало и стане безразлично. И по този начин той се поддържа постоянно жив и постоянно да се създава интерес към живота, желание за живот, така да се поддържа здраве. Те се самоактуализират постоянно. Да речем, може да ми помня, че не е скачал с парашют, сега ще се учи да скача с парашют или Толстой, да речем, на 80 години се учи да кара колело. И това са хора, които постоянно си поставят някакви нови задачи. Често са такива чешити, усумняци, те са странни в очите на околните, защото имат някакви по-особен поглед към света. Държат се нестандартно, тъй като повечето хора също са здрави. Но нормата е нездравото, а не здравото. Ами, и сега ви дам да разказвате за това. Направо трябва да получа златен медал за тези лекции днес. Ще не знам да ти някъде, защото не мога да си позволим златен медал. Да, това е. Да, това казваме. Бежи си, бежи. Съм аз. Разразлика с колежките, които днес говори и все преди мен, не направи презентация, защото до последно си мислех всъщност преди да захвана книгата, да направя една презентация като точно PowerPoint, да покажа тук картинките. Си мислиш, че е най-лесният вариант, защото мисля, че нищо няма да стане. И когато всъщност прочетох само първата глава, защото аз само залезе, че ще говоря книгата, стана така, че аз всъщност не мога да направя презентация, поне защото тази презентация повече ще въгърничи това, че някакви слайдове, някакви картинки. Затова хвърлих един, само като професор Гучко си направих едни листчета, някакви неща и си ги почертах с някакви макарчета. Някакви точки, по които да се води, да си говоря, да си разсъждавам. Доколко съм се справил, това вече е отделно. Ще ви говоря за първата глава на книгата «Мотивация и личност» на Маслоу, който е роден щатите в началото на века 1908 година, от руски евреи емигранти.
всъщност книгата започва първата глава с холистичния подход. Става въпрос за това, че, както вече го казахме, човекът е индивида всъщност едно цяло и трябва да бъде разглеждан като организирано цяло, един уникално цяло. В случая, тук си го написал, че това не мога да запомня, масово критикува бихевиористите, което всъщност бихевиоризъм идва от английски бихевиоризъм. Това е метод за психологията, основаващ се на предпоставката, че поведението може да бъде изследвано и обяснено научно, без да се познават вътрешните умствени състояния. Тоест, тези бихевиористите използват нищи форми за обяснение на поведението. И те изследват отделните прояви на поведението и по този начин игнорират човешката индивидуалност. Масово счита точно човешка граница се държи като едно цяло. Той не е някакъв от определени части, че всъщност се взима гледна точка на гештал психологията, при която спора на едно нещо, всъщност е нещо повече от просто частите, които го събират. И когато тези части се събират, това е нещо повече от просто някакъв избор от тях. И в началото още се говори за мотивацията на задоволяване на нуждите. Той започва, не знам как се мисля книга за това практика, сигурно става много по-сложно, което първата глава много елементарно почва, за да може да схванем всички. Дава най-простата мотивация за задоволяване на нуждите, това е нужда от глад, жаждата, как пишем, нуждите на гениталите, това е по-добре. И така нататък, да, говори за задоволяването на нуждите от глад, че даже той не говори за индивид, той не използва името Джон Смит, който също е еквивалент на българското Иван Петров, средният човек от средната класа, най-обикновеният човек всъщност. Може би да знае още по-просто, използва това име и говори за това, че всъщност когато Джон Смит и Иван Петров изпитва глад, самата личност изпитва този глад. Той има нужда от храна, не стомаха. Тоест той стомаха по някаква отделна част, той е част от целия си него. И той е сега така, защото всъщност, когато Джон Смит е гладен, това влияе на целия му организъм. Тоест и на цялата му същност. Той вече започва да мисли различно, възприятията му се променят и той, примерно, не мога, вече наистина много гладен, той не може да мисли върху задачи или да мисли върху композиране на музика и така нататък, неговото съзнание ще бъде върху яденето. И ето това как е да много по-скоро да си спомни кой е вечерял с нощи и да си представи как отвънка, примерно, будката за дюнери, яденето, пицата и така нататък. Само това ще му главата много по-трудно ще се концентрира, много по-трудно ще се изнежда и така нататък. И най-вече, ако ще ти това, че човек като е главен, и физическите му сили са по-слаби. Тоест, това е нещо, което влияе на цялата му индивидуалност и на целия индивид, а не само на една част от него. Малко по-нататък, когато в книгата вече се разбира, че всъщност гладът е някакси по-соматичен, така като пример, като нужда, за да се обяснява мотивацията при хората, трябва да се вземе за парадигма, не самия глад, ами нещо по... някаква нужда, която тогава се възприема като лична, всъщност е достатъчно важна нужда и примерно се вземе като парадигма нуждата от пари. Макар че той дори говори, че даже по-добре да бъде взето за парадигма, нужда от тович. Обаче може да се включи пари да си достатъчно добър парадигма, да се вземе някакси достатъчно ясна цени и също се говори за това, че парите всъщност се явяват нужда. Ние сме мотивирани всеки Божи ден да взимаме пари. Това е нещо, което нас ни нужда от пари ни мотивира ние да правим нещо.